Отново съм на гости при Мечо. Мечо в момента на сянка. Тук е кално. Мечо, почиваш ли си, Мечо? Носи храна. Какво е, Мечо? Какво правиш, миличка? Душичке. Сега ще папкаш. Много ти е добре тук, гълъбчетата около теб, птичките пеят. Всичко се е раззеленило. Какво има за Мечо? Какво ще почерпиме, Мечо? Мечо! Бяло мече нещо много те мързи. Има от пиленце на грил, пилешки кокълчета, страшно много ги обича. И другото, което е сварен пилешки черен дроб. Мечо, искаш първо галене? Какви кални лапки има това, меченце, миличко. Продължавам да разказвам твоите истории. Миличката ми, Мацунка, много те обичам. Много те обичаме, не само аз. Много хората обичат. Имаш страшно много почитатели. А, Мечо, ще папкаме ли? Приятели, сега ще почерпиме и другия наш приятел. Това е Стефчо или Шаро. Шарко, изключително добро и умно куче, които са от Враца, може би го познават. Шаро или Стефчо е изключително любвеобилно куче и обича също много да се разхожда. Обикновено, когато види група доброжелателни туристи или хора, които се разхождат към хижата или в посока шайка и обичат животните, кучетата, Шаро тръгва с тях. Виждал съм го чак на чайка при дома на алпиниста. Шарко, ето, оставям ти така, Шарко, няма да те притеснявам, искам да си хапнеш. Срамуваш се от камерата, може би. Добро куче. Я да видим какво е направил Мечо. Мечо е направил следното нещо. Явно не е много гладен. Хрупка сладко кокълчета, а пилешкият черен дроб, който беше сварен с хлебче надробен, виждате ли какво е направил? Заровил го е с пръст, за да не може да му го откраднат. Мечо, Мечо, Мечо. Страшен добър Мечо. Папкай. То ще си е пак. То си те чака. То ще си бъде за теб. Меченце. Знам. Кокълчета са много вкусни. А също така има и част от закуска с саламче. И малко кашкавалче. Мечо обича също кашкавал. И така. Мечо е нахранен. И сега се премести на слънчице. Мечо. Добричък, Мечо. Какво? Кефна ли си, миличка? Ох, Мечо, Мечо. Добър Мечо. Страшно много обичаш, ще се радват козинки. Ей, миличка. Толкова е хубаво при теб. Добро меченце. Сега ще оставям, че имам други задачки за свършване и трябва и нещо да ти напазарувам за утре. Взел съм едно шише празно от 3 литра да ти донеса водичка. Мечо, оставям те. Много те обичкам и да се пазиш. Разумно и добро мече. Приятели, ако видеята с белият Мечо ви харесват, ударете един лайк. Ако ви допада моя канал, абонирайте се. Мечо! Чао, Мечо! До утре! Ще направя ново клипче. Мечо, за твоя живот. Миличко меченце. Чао! Пази се!